страничка. Разбираш ли? Все едно като страници на детска книжка. Първо плесът им се казва празнични бижута и цяло е направено от тел, като някоя вода от тел и сребърно. В началото малко ми бях като упражнение, така се каже. Може ли само тишина? Коле. В принцип това са манистите, които не е чак толкова много харесвам, но и магията доста отдавна иска да ги използвам в нещо, да ги употреба. Много това. Единственото, което ми харесва е тази халка, тук нещо... С две малки, по-малки халкички, които върват в двете дупчици. А не тук в средата през този елемент, който... Следващото визо. Едно коле, което се е заплело, трябваше да бъде така. Това на ръка ли си го моделирала или си? Да, на ръка. Само първото ми е с ръгджик, всички да са на ръка. Добре. Защо избра тълта? Ами, първо реших, че ако ще плета, ще ми са много време, ще ми трябва да оплета всичките ми 12 комплекта или 8 по 3. И освен това исках да се науча да моделирам с тел по-добре, значи това ще ми е като един вид упражнение. Чудесно. За логиката ти е желязна. Сега, хубаво е да се стараеш началото и края да са отдолу. Ами, аз нарочно ги правя отгоре, тъй като някакъв път блоцката и не мога да ги превърна хубаво. Да, значи така съм ги закрепила, защото първо бях пробвала само с тел да ги закрепа и беше много неподвижно и не съм седеше в форма. Затова така съм ги направила по 3 на елементи. Хубаво е, че се прави пръстени. Собствени пръстени. Се регулира, което е хитър избор. Само централната ти спиралка... Ами, тази вчера реших да я подобрявам по спиралка и я пипнах. Това съм. Може би на някоя булка... Ами да, булчески комплект, това определено. Но... И доста е пишно, така да кажа. Да. Вижда събрани. Ами ето. Сега ще имаш тази възможност. Влязам в спиралната. Наукицата имаш същия елемент като с цветленисто. Добре. И това е било вече сериозна работа. Тук малко не ми се връзват обиците с това, ама просто не ми видяха обици на гола. Ами забравяне. Нещо друго съм искала да направя с нея и съм я забравя просто. Иначе няма функция. Да махнеш. Ще махна. Ти
те са малко така. Като варишката. Идоха такива обици към това колие. В един момент се ползва за нещо друго, а този комплект да е с просто такива обици. Защото че няма да ги нося като комплекти, така че... Не, дори да ги предлагаш, за да ги продадеш като комплект. Достатъчно много има на врата, за да има малко ушите. Нещата могат да бъдат идеални за този комплект. Просто не е много. Използвала German Style. Да. Чеси. Хубав комплект. Движете се. Не. Тук някакви сърца, някакви любови. Добре. Майя, просто такова нещо като видя и ми осмисля целият труд. Браво!